Та, щом ви казах всичко организационно, време е да ви кажа и задачата ни днес. Вдъхновиме един човек, който в YouTube поства много интересни математически уж задачи. Mind your decisions. Та, задачата, по която искам да помислиме, все още не я виждам. Я да напиша тук Matland. Да, това е било. Та в тази задача днес може да вали, а може и да не вали. Има вероятност за дъжд. И началната вероятност за дъжд е 60%. И ако се падне да вали, утре вероятността също да вали ще е увеличена с 10%. А ако се падне днес да не вали, утре вероятността да вали ще е намалена с 10%. Например, както ви казах, вероятността аре ще го написвам не с проценти, защото не ми харесват, а ето така. И сухо. Значи на следващия ден едно, каква е вероятността за дъжд? 50. И дъжд. Каква е вероятността на ден 2 за дъжд? Време. И дъжд. На ден 3 вероятността за дъжд е 70. Вече се досещате, че става все по-вероятно и все по-вероятно. И как може да се развие това нещо, така както е тръгнало? Нещо много вероятно може би ще се случи. Слушам те, Хари. Не те чух? Има вероятност да завали завинаги, да стане вероятно. Стане ли веднъж вероятността за дъжд 100%, тя ще си остане 100%. Няма да намалява. И има и друг развой на цялата тази игра или на цялата тази метеорология, климатология, топлосология. Какво друго може да се случи, освен от един момент нататък да вали завинаги? Слушам те. Да е сухо завинаги. И вашата задача е като ви кажат нещо от този сорт, примерно ето това като ви го кажат, вие да кажете вероятността за всеки от двата развоя. Окей? Има ли някой, който не разбра задачата си или някой, който не знае как да започне по нея? Виждам хора, които може би са били на C++1 и може би ги е страх. Тебе, мъжки, страх ли те от тази задача? Добре. Едно нещо, което можеш да направиш е да си припомниш нещо, което мисля, че и лятото разказах, но и преди това, че ние може да избираме случайно нещо, т.е. ти можеш да проиграеш това нещо. Съгласен ли си? Може да го изиграеш веднъж, и тогава няма да знаеш, то ще се окаже, примерно, един път като го изиграеш, ще се окаже завинаги сухо. Може да го изиграеш втори път и пак да се падне завинаги сухо. Може да го изиграеш трети път, четвърти път, стотен път от 100 изигравания. Ще се окаже, че в 53 се е паднало сухо и в 47 се е паднало дъждовно завинаги. Разбираш ли това? За да можеш да накодиш такава програма, която прави някакви изигравания случайни, трябва да добавиш още един include. CMAT. Трябва ли? Извиняйте. Я ми припомнете, че и аз вече... CTime ли беше? И после какво още ни трябва? CSTDO. Така ли беше? STDLib казваш. Извиняйте, добре.
Та има няколко различни варианти, по които може да се справим и не искам да, да се чувствате тъпи или че аз съм тъп. Аз може би съм тъп, може би трябваше да съм го проучил повече, но въпросът е по един начин да ви тръгне и след това да знаете, че и на състезание ще ви работи със същото нещо. Та когато сте сложили тези два инклудна, да вече може да напишете еднократно странния ред S-Rand от... Какво беше сега? Time... Избързваш. Та, ето този, това извикано веднъж, например, на първия ред на мейна ви. Ще направи да работи, наистина да работи, ей този ред. Ето това ще ви дава случайно число в някакъв голям интервал. И ето това. Ще ви дава случайно число до 10. И като имате случайно число до 10, може да проверите дали то е по-голямо или по-малко от днешната вероятност за валеж. Примерно, ако се окаже по-малко от 6, 10, от 6, значи днеска ще си вали. Ако се окаже по-голямо, значи това е в малкото вероятности да се е паднало примерно 6, 7, 8 или 9. Тогава ще е сухо. Съгласни ли сте? Ей така да си накодим началото на програмата. И един начин да решите тази задача е Монте Карло алгоритъм, т.е. просто да си изиграете всичко, което има да се случва. Това е нещо, което веднага може да напрограмирате. Кажи, Хари. Каква е вероятността за завинаги дъжд? Още един въпрос измислям пък аз да ви предложа. Какво е математическото очакване, колко дни ще има преди безкрайния дъжд или безкрайното сухо? Тъй, че този пич е отговорил само на единия въпрос, примерно... Ето нещо такова е написал. Видяхте ли му го колко е грозно? И примерно 74%. Няма да го проумеете. Той го е решил не с програма, а с сметка. Нещо, което и ние ще изкоментираме в един момент от школата днес. Но... Какво ще да кажа? Та, направете си Монте Карло изиграване. Така ще знаете и на двата ми въпроса отговора, колко е математическото очакване, колко ще трае това нещо и каква е вероятността да завърши това нещо с безкрайен дъжд. Кое? Но отпада. Млъкнах! Работите! Давайте!
Какво да видиш? Ето. Така. Казах ви, че едно решение на задачата е да си изсимулираме цялото нещо. Е, на това място пък ни трябва using namespace std. И сега вече би работило нещо от сорта на cout rand %10. Падна ми се едно. Пак ми се падна едно. 7. 4. 7. 4. 0. 4. 0. Човек би могъл да си направи грешни заключения, че се повтарят едни и същи цифри, но просто когато започнем от начало, е нормално да има всякакви подвеждащи тенденции. Това е нещо, което сме коментирали. Лафили сме си за това как ни трябва голяма извадка, за да може Монте Карло алгоритъма да ни даде достоверен резултат. Сега, когато съм написал всичко това, мога да накодя неща от сорта на long-long, current probability, чайте, с вас си лафиме на български, сегашна или просто вероятност за дъжд, която мога да я сложим, че ще е 0,6, тогава обаче ни трябва това да е дабъл. Или да е точно 6, пък да си помним, че трябва да го делим на 10. Или пък да решим, че е 60 и работи в проценти. Тия варианти са малко смахнати. Може би най-добрият начин да мерим вероятности е като число от 0 до 1. Това е най-добрият вариант от към мерни единици, защото няма нужда да уточняваме половин килограм ли е вероятността или половин процент ли е. Мине, тя си е половин. В половината от случаите ще се случва примерно дъжд или нещо е такова. Тогава може да сложим, че вероятност за дъжд е 0.6. И от тук нататък while да. На всеки един ден ще трябва да избираме случайно дробно число между 0 и 1. Това, между другото, не е толкова така директно. В други езици, като JavaScript, получаваме точно дробно число от 0 до 1. Но сега това, което може да, например, на мен ми хрумва е да взема остатъка на случайно число, определение на 10 000. Това ще е число от 0 до 10 000. Благодаря ти, от 0 до 9999. И на това число аз мога да го, да му кажа, и аз се престори на дробно. И сега, когато имаме едно дробно число, мога да го разделим на друго дробно число. Мога да го разделя на числото 10 000,0. Не знам ли разбирате каква чудесия написах? Написах чудесия, която ще връща наистина дабъл между 0 и 1. Айде да видим дали наистина съм се справил.
Ми изглежда точно като дабали от 0 до 1. Харесват ли ви? А? Видях размера на мозъка ти, Калуяне. Ето, секунда. Чай да намеря някакво още по-малко число. 0,21 не е особено малко число в сравнение, например, с 0,0639. 0,0639 е по-малко дробно число. Това си... 0,7. Да. Добре, това... Това няма нужда да го печатаме, а можем да го сравним дали вероятност за дъжд е по-голямо от това. Щото ако е, ще се случват някакви неща. Например, вероятност за дъжд се увеличава с 0,1. Всъщност толкова е просто. И ако искате някъде може да преброиме, че деня е дъждовен или нещо от този сорт, но не съм сигурен. Даже не съм сигурен дали правилно написах кога да се увеличава и кога да се намалява тая вероятност за дъжд. Но съм доста сигурен, че това е много близо до това да изиграе нещата. Естествено, тук не трябва да има while true, а докато вероятност за дъжд е число в интервала... интервала без краищата му. Без краището 0 вероятност и без краището вероятност 1. Успех!
Хайде да дигнем поглед. Първо да попитам колко от вас имат работещо Монте Карло решение, т.е. проиграване на цялата игра и даже получиха някаква вероятност от сорта на 74%. Някой... Ти получи 74%. Ти? 75%. Ти? Не те чувам? Добре. Въпросът, който сме си задали е каква е вероятността, като започнем на, с вероятност 0,6, да стигнем до безкрайен дъжд. Правилният отговор, както ви показах в клипа, от математически сметки се оказва 0,74 и нещо си. И ако ти, например, си получил 5, това е грешен отговор, защото вероятността не може да е 5. Вероятността трябва да е число между 0 и 1. Ако си получил 0,9, 7, 2, 6, 4, дрън-дрън, също е грешен отговор. Но ако си получил... Моля? Какво си получил точно? Ти не знаеш какво си получил. Харесва ми тази история. Та, за да го довършиме до нещо, което работи, ето тук трябва да сложа, докато вероятност е по-голямо от 0,001. Искам да ви напомня, че по-кратък начин да го напиша, щеше да бъде, докато вероятността е различна от 0, обаче това е чупливо. Знаете, че дабъл променливите не им работи проверката равно-равно и различно от. Лафили ли сме си по темата? Да. Казвал съм ви, че, например, може една дабъл променлива да се окаже, че е 0.399999 и че друга е 0.400001. Те равни ли са? Ами, за знака равно-равно, това са различни стойности. Обаче за нас, като хора, които искат да сравнят тези две числа равни ли са? Това са равни числа. Даже още други равни числа са ето тези двете, нали така? И затова трябва да правим малко по-предпазливи проверки. Например... Ето тази. И ето тази. Съгласни ли сте? И това може би ще работи вече. Аре, и тук ще слагам CLT. И виждам, че от 0,6 отидах на 0,7, 0,8, 0,9, което е доста директен, така изкучен развой на нещата. Малко се председявам да не би да винаги ще се случва той заради мой бък. Изглежда, че може би винаги се случва, а не. Ето, че имах много изненадваща развръзка, след вероятност 0,9 успях да направя стъпка назад. Ето, сега може да видите как хубаво си се раздюрквам. Ето сега друго раздюркване. Все още не се е случило обратния ход на нещата. От вероятност 0,6 да отидем до безкрайна суша. Това е нещо, което се надявам скоро да стане, защото би трябвало да се случва. Даже според решението на това би трябвало да се случва в една четвърт от случаите. А за момента не се е случило още. Ако продължавам така, ще се окаже, че или имам бък, или и за 0,6 вероятността е прекалено голяма. Абе, май че имам бък. Според мен имам бък. Не, ми се струва, че имам бък.
Ето тук за пръв път успях да се върна до вероятност 0,4. И за пръв път стигнах до безкрайна суша. Това ми е първият тест, в който стигам до безкрайна суша. Въпреки, че сега като съм сложил начална вероятност 0,5, в каква част от случаите трябва да се стига до безкрайна суша? Слушам те. Точно половината, прав си, мъжки. Тъй, че има нещо да ми се дебъгва. Вече съм доста сигурен, че след толкова пускания има нещо да ми се дебъгва. Най-накрая втори път да стигнем до безкрайна суша. Това ще е малко по-разбираемо, ако тук печатам нещо, например, поне интервалче. Това не трябваше да го затварям, беше много завъртяно и драматично. Стигнахме до вероятност 0,3 и даже и от 0,3 се върнахме обратно на... Та, моля ви се, побазикайте тая програма, вижте дали имам бък. Аз мисля, че имам бък. И той трябва да е някъде на този ред най-вероятно. Ама не знам. Не знам. Проучете ми бъга. Когато сте готови с Монте Карло решение, помислете за други решения. Най-малкото, че имам и допълнителна задача към вас. Дори някой от вас да е така тъп да изгледа клипа и да види математическото хитро решение. Той няма да може да измисли математическото хитро решение на втората задача, предложена от мен. Колко ще е дълго това вариране на вероятностите преди да стигнем до безкрайната суша или безкрайния дъжд. Т.е. математическото очакване колко да са дните преди безкрайния дъжд или безкрайната суша е нещо, което вие искам да помислите как да намериме. Аз не знам дали има добро решение, ама съм доста сигурен, че ще има. Едно решение би било с нашето Монте Карло решение да намираме и двете. И вероятността за безкрайен дъжд, и колко средно са дните преди безкрайния дъжд. Има ли хора, които искат да разкажат някакви тяхни идеи готини, или нещо да кажат, че са запецнали, или... Бре, давай!
ако не се минава през някой твой CL, може би не се минава от там. Ако той е в някакъв if, може би условието на if е лъжа. Можеш преди if да сложиш печатане. Ще трябва да се върна на компютъра ти, за да ти отговоря, което ще направя след като попреподавам. Банда, ще ми кажете ли какво поизмислихте за моите глупости? Имам ли грешка тук? Искате ли да ми я кажете? Или и вие мислите, че съм перфектна личност? Бре, едно нещо, което мен винаги ме е тързаело, е колко, какви резултати дава ранд. Тук ще сложа много тестови CLT. Та един такъв ще е ранд. След това ще видя цялата формула какво дава. И накрая ще печатам нов ред. И може да видите, че като ми се падне 9007, една голяма грешка е, че в момента в този тестов CLT веднъж ще гледа едно рандъм число и след това на друго рандъм число гледам какво ще се падне. Тъй, че това може по други начини да ми е полезно като информация, но не по това, по който съм тръгнал да го използвам. Сега ще си сложа long temp rand или времене на рандъм или копие на ранд. И тогава ще мога да направя неща от сорта на тук да отпечатам копие на ранд, ето тук да направя ей такива чудеси с него. Да, благодаря ти, тук трябва да махна скобите. Ей, също така и тук ще сложа копия на ранд, за да ви... Благодаря ти. И сега мога да видя, че като ми се падне 6619, това се разтълкува до 0.6619. Абе, нещо не ми харесват числата, дето ми се падат. Сега пък ми се падаха... Едно нещо, което е странно е... Аха, тук е 7032, уж голямо число. Не, изглежда, че всичко беше наред в този тестов пример. Я в този тестов да видя. Може би, може би пък всичко е наред. Може би всичко е така, както си го представях. Слушам те. Броя цифрички. Бре, ти може би не си разбрал защо тук не пише нещо просто като, например, то, ето това. Ти ме разбра защо го пише. Добре, така щастлив ли си? Това беше ненужно, защото аз всъщност се застраховам за грешки в отклонения, даже не са грешки, отклонения в някоя много-много далечна, много дясна цифра след дробната запетая, тъй че няма значение как ще го напиша. Същото може би щеше да бъде и ако бях написал ето така. Или ето така. Разбираш ли? Има място, на което е важно точно това да го прецизирам добре. Аз почвам да се притеснявам дали да гледаме на малкото число ранд
Доста изненадан съм, че Rand връща стойности не до прекалено много. Та може да видите, че рандъм връща само до 32 000 възможна стойност. Това означава, че някои числа, определение при остатъка им на 10 000, ще са по-вероятни от други. Може би програмата ще е малко по-добра, ако тук поистрия от тия нули, естествено на всяко от местата ги поистрия. И още нещо, което мога да направя, е просто да пусна тази програма да работи за много примери. Аз преди малко реших, че тя е грешна, но вече започвам да се чудя грешна ли е. Ето на това място ще имам лонг-лонг безкрайни дъждове и безкрайни суши. На това място ще проверявам дали вероятност за дъжд е станало по-голямо от 0.9999, защото ако е, тогава безкрайен дъжд ще искам да се увеличи. Иначе ще искам да се увеличи безкрайна суша. Този код вече е цялото изиграване на играта и аз искам, примерно, играта да бъде изиграна милион пъти. И сега мога да видя, че не си отпечатах без дъждове и... Моята програма е доста бъгавка. По някаква причина нито веднъж не се случи безкрайна суша. Това е нещо, което вече се случваше. Добре, сега се случи точно обратното, което вече съвсем ме забърбазичква. Една моя грешка е, че трябваше да върна вероятността. Да, това беше много глупав бък. Вероятност за дъжд трябва да го връщам на 0.5. Ако искам да е 0.5, даже ето това ще е единственото място, където ще му давам стойност. И сега се падна нещо доста добро, когато започнем с начална вероятност 50%, е много близко до 50%. Добре, оказва се, че преди малко, помните ли онази програма, която ме беше разочаровала супер много? Аз я тествах много пъти и тя много често отиваше към дъжд. И много ме беше притеснила. Може би съм я тествал малко пъти и може би съм се подвел. Разбирате ли, аз я тествах може би 50 пъти. Само 2-3 пъти отиваше към безкрайна суша. Ето сега може да видите, че се получи много близък до този отговор, който и математически бяха достигнали. Щастливи ли сте с това, което се случва? Аз много. Имате някакво време да подкарате кода ми, ако имате такова желание. Мен ме е гнус от този код и се надявам да не искате да го подкарвате, но по-скоро, ако имате ваш собствен, в който някои от нещата, които направих гадно, може да изглеждат по-добре при вас. Или пък просто по коренно различен начин да поразсъждавате как може да се реши тази задача.
ще съм супер щастлив от такова нещо да ви се случи. Моля ви се, пробвайте. Сами мисля, че можете и с динамично оптимиране или нещо такова да направите решение. Или пък по съвсем математическия вариант, който не искам да видите от видеото, а да пробвате сами да измислите. Давайте. Хари, защо ми се усмихваш?
Една причина да имаме отклонения не е много лесна за проумяване. И аз ви казах, че тя може да се коригира, ако тук аз вече го направих, поистрия някои от допълнителните цифри. Ранд връща числа до 32767. Ако гледаме остатъка им пределение на 10 000 или пределение на еди колко си, някаква част от тях ще падат под една летва по-често от други. Примерно на 99 или на 9999 завършват по-малко числа в този интервал, отколкото на 1. На 0001. Аре ще бъдам още по-конкретен. Гледаме остатъка определение на 10 000. И двете ги има. И двете могат да се получат. И тия двете могат да се получат. Нали така? И тия двете могат да се получат. И това мога да се получи, това не мога да се получи. Съгласни ли сте? И какво се оказва сега? Че да завършва някакво число на 1, на 0001, е по-вероятно, щом гледаме в интервала до 32767, е значително по-вероятно, разочароващо, притеснително, значително по-вероятно, отколкото да завършва на 9999. И затова има някакви шашми, които могат да направите, че да се намали този проблем. Айде да спрем с Монте-Карловското решение и да вземем някое решение от Карлово. Това, което тук виждате, започва по-лесно. Започва с следния факт, че как може да завърши, как може да продължи хода на времето, на климата, ако днеска, ако сме започнали с ден, в който е 90% вероятността за дъжд, ами в 90% от случаите ще отидем директно на безкрайен дъжд, което вече го знаем, че е единица, но има и 10% вероятност да отидем на сушав ден, в който вече вероятността за дъжд ще е само 80%. Съгласни ли сте? Обаче ние това не го знаем, колко е P от 80. Еми, то е, колко е, ми то е... При 80% от случаите ще отидем на P90. Обаче има и 20% вероятност, па да отидем на P70. И така мога да се запълня най-такава грозна... Всъщност това е система от уравнения, която след това пък може да започнем да решаваме наобратно, като ето тук сложиме 0. И всъщност тези сини линии, които виждате тук, се появяват и по този начин. И това е един начин да запълните тази таблица. Това е до някъде динамично решение, според мене, макар и само с 10 стъпки. Защото ние имаме 10 елемента на масива да запълниме. Та... Та, ако това ви е прекалено математическо, мога само да се извиня. Сигурен съм, че и други неща може да спретнете. Аз, например, много разсъждавах, не може ли нещо с подобна индукция, например, да увеличаваме броя стъпки от 0 до 100%, да не са 10, а да са, примерно, една стъпка или две стъпки или три стъпки. Слушам те, Хари. За какво? Нарисувани са в тази картинка, за да ти покажат
кое си го намерил и къде ще го заместиш. Бре, надявам се да разбрахте всичко, което се случи на днешната школа. Надявам се да поекспериментирате и с това решение. И като цяло да поразсъждавате колко много неща могат да се решат с вероятности и с някакво смахнато така, смахната комбинация от вероятности. Например, едно нещо, което може да направите е да намерите, това мисля, че съм ви го казвал и преди, но не знам дали някой от вас го напрограмира, аз ще се радвам. Можете чрез вероятности да намерите колко е пи. Тоест, ако избирате случайна точка в квадрат със страна 2, голяма част от тия точки ще се окаже, че са вписани в един кръг. Ето сега ще направя нещо ужасно. Ще рисувам. Аз съм програмист. Резултатът е плачевен, както винаги. Та, може да си... Е, вече го няма ли спрея в Paint? Къде да... Как да пусна? Това ли е? Добре. Ма не е така, както си го представях. На компютрите от 90-те виждаше как пикселите влачат, че гъртат, избират се и се появяват. Къде е? Добре. Та, представете си, че с... Добре, де. Че някой мине след това и преброи колко от тия точки са вътре в кръга и колко са извън кръга, а те са наистина равномерно и плътно наредени. Та... Наистина, ако изберете случайни позиции за някакви точки и преброите колко от тях се намират на разстояние по-малко от единица до някаква точка център, ами ще се окаже точно 3,14 четвърти от точките са вътре в този кръг. Надявам се сте съгласни с това и ми давате да млъкна вече. Може би да млъкна за програмистските теми и да кажа организационните теми последен път.